Здравейте! Искам да споделя с вас една ценна мъдрост. И това е, че когато човек е здрав, има обикновено множество проблеми. И какво става, когато човек се разболее? Всички тези проблеми се свеждат до един единствен проблем, който е важно да се реши. И в такава ситуация какво обикновено се случва с мъдрите хора? Те осъзнават колко е важно да обичат и да почитат себе си. Осъзнаваме, защото аз също съм била в тази ситуация, колко е важно да мислим за здравето си. И това да е една първа основна задача. Моето здраве е номер 1. И оттам нататък всичко ще се подреди. Така че, защо когато пак се оправим и сме здрави, ние забравяме за номер 1 фокуса, а именно да бъдем здрави. И това е така, сега ще ви кажа, защото повечето хора живеят, аз се старая вече да упражнявам да живея тук и сега, но повечето хора живеят или в миналото, или в бъдещето и бързат и страдат. Затова е важно и ви давам упражнение. Живейте тук и сега в този момент. Следете се, само наблюдавайте се дали успявате да го правите и всеки ден да имате едно самонаблюдение. Тук и сега. И ако не сте тук и сега, се връщайте пак, за да може да запазите този фокус и ще видите, че когато правите това упражнение, ще ви бъде много лесно после ще бъдете много продуктивни и ще правите доста неща успешни. До скоро!